Да, аз си забраних да се надявам. Но все пак те очаквам всеки час. Всеки чифт очи да те припознавам. Всеки звук да чувам твоя глас. С твоите стъпки броди тишината, но губи за следите ти в снега. Усещам твоите пръсти в тъмнината и твоето равнодушие в студа. За теб цъфти усмивката ми сутрин. Позната песен, спомените връща. За теб по-тъмно чувствата ми скрити. Мълчанието в стихове се превръщат. И ето пак стрелките уморени отмерват празнотата ми голяма. За теб кипи кръвта в моите вени. И чакам те, любов, но те няма.